философски да посрещнем това пътя. Напълно е готов и с огромен трепет очакваме това огромно радостно щастливо събитие. Смятаме, че всичко, което трябваше да сме направили, вече сме го направили. Огромен късмет за нас е, че голяма част от това, което по принцип би трябвало да направим, го бяхме направили преди да знаем за събитието. Разбирайте, площада, който е централния площад на град Раковски, в квартал Генерал Николаево, той беше започнат 2018-та и беше почти на финала, когато разбрахме за тази височайша визита, което за нас беше огромна, огромна радост, че може да посрещна Светия Отец на един добре направен, реновиран нов площад. Колкото до другите неща, които допълнително са били поискани от нас, те със сигурност не са ни натоварили извънредно. Малко сме по-разкресили, така да се каже, по-освежили града. С нищо чак толкова извънредно не сме били натоварени. Колко улици успяхте да ремонтирате? Нашите ремонти никога няма да спрат, честно казано. Именно и затова в този мандат създадахме първото в България общинско предприятие, реално регистрирано в Камарата на строителите, такова друго няма в България, което постоянно се занимава с това, постоянно правим ремонт на улици. Чително хубава, красива улица се получи. Посланието е, че съм сигурен, че всички жители на община Раковски с огромен трепет очакват посещението на Светия Отец. Както съм споменавал, дори не съм мечтал за такова, за такава височайша визита. Няма по-голяма чест, която може да бъде оказана на нашата община. Реално ние не сме нито община София, нито община Пловдив. И огромен жест е това, което ни се оказва от Светия Отец. И това е едно изключително пастирско посещение, което очакваме. Картината? На картината направихме един много интересен конкурс и изключително и само местни художници, като беше избрана след гласуване, на което присъстваха предимно хора от администрацията на общината и с най-голям вод беше избрана произведението на местния художник Бойчо Котов. Картина, която да бъде като спомен на Светия Отец за визитата в град Раковски и щастливото събитие първо причастие. На църквата Пресвето Сърце Исусово, площадното пространство пред храма, герба на община Раковски и логото на паското посещение Мир на земята.